Без нито едно гол положение. Лек имам за такива ментета, разни стъклени футболисти, лек има. Обаче да пазиш трима галфони, нямаш лек. Да пазиш тия тримата, единия навънка, другите двамата по линиите. Той тук с това факчето дигна за първи път наша полза в 91-та минута. Не знам, аз само ще ви кажа. По-срамен матч. Само когато ги бихме на Народна армия 2-1, тогава беше по-срамно. Тогава видео се нагърби малко повече и за награда, бум, в съдийската комисия. Сега това мисля, че мина всички. Опита се да го бие. Не можа. Моето предложение е да се направи наистина не 8 отбора, си направят 3-4 отбора и да си играят помежду си, защото с такива мачове те ги страдат до тук в Дупница да играят. Става ги припаднали от страх тук умрели, бе. Немат едно положение, не ги ли е срам. Да играем до 3008 година, тия гол няма ни вкарат. Какво да каже? Кажете ми вие какво да каже. Слезна долу при съдията в Аз да види четвъртия съдия, виде, делегата. Его тук, вижте го и го питайте, делегата е тук зад вас. Той виде в записа, се вижда, че той игра с ръка. Да дойде да му каже, вчера гледах на Сочи, гледахте Ювентус и Реджина отмениха гола. В 49-та минута вкараха Ювентус. Ма ЦСКА са недостижимите, за ЦСКА други правила. Не може, така не може. Аз честно ви казвам, аз нямам лек за български футбол. Всеки ме пита, всеки ми говори. Днеска чета Меридиан матч, пак отново на първа страница. Христо Янев струва колкото нашия отбор. Целият с съблеканите. Да дойде играят, да ни бият, нема с лошо, бе. Да дойде играят футбол, да ни бият, нема лошо. Ще се съпротивляваме срещу тях, защото тия бандити не могат да се съпротивляваме. Аз също ви казвам. За мен на Кантар бех, добре, че Стефан ми трябва да извадя отбора. Добре, че аз съм никой. Ако аз бех президент днеска на Марък, вадах отбора, казвам ви. Ако зависи от мене. Това е... Не знам сега, каквото иска да ме накаже. Другото, той не ме изгони. Казал на четвъртия на полицая да се махне от пейката, че не знам какво си, че съм опречил. Нема даже мъжество да дойде да ми каже картон. Аз нищо не исках от него. Една дума, нека да каже дали съм го обидил. Дойдох и му казах да погледне камерата, в която се вижда. Защото аз го видях. Да дойде да погледне, има ли смелост? Четвъртия, дигнае така ръчичката и я свали долу. Букира му. Гулев ли е, къв е? Аз затова казах не случайно. Ако ги сложа долу на бесилото, аз ще им ритна столчета, да знаете. Вили, искаше делегата да бъде поставен на детектор на лъжата. Аз ли? Питай го, лескарлица се карле. Питай го, бе, аз няма да говоря. Питай го, Галин Москалев, лескарлица се карле. Питай го. Аз няма да говоря. Аз не крия. Аз съм лескар и не крия. Що да крия? Ме играй срещу Лески, както виждате. 2 години подред не мога ни бият и Лески. Не ме е страх. Абе да има ферплей, бе, да има нещо, бе. За какво говориме? Аз играй на Герена, играй на сам на там. Миналата година бях най-черния. Ще съм им взел Лески и тикната. Това е, така се играе. Да дойдат тук и да ни бият.